Здрасти, дошли сме в Америка. Помните ли това видео, където аз го снимах в магазина? Мамо, искам това, мамо, искам онова. Но само, че първо на първо, това беше за видеото. Второ на второ, аз специално помолих мама да заснем това видео. И трето на трето, майка ми има пари. Не ти се обиждам, ама малко е неприятно така. Ма аз все пак се абонирах за нейния канал, защото ми стана тъжно. И няма да казвам какво стана, защото не искам да я разстроя, така че всеки може да пише каквото си иска, мен няма да ме интересува. Аз мога да прощавам. Да, аз мога да прощавам. Моите родители добре ме възпитаваха, така че аз не ти се обиждам. Аз мога да прощавам. Вие имате право да пишете, пишете си каквото искате. Мен не ме интересува. Но последователите аз ги обожавам. Ако тя ми е последователка, се тая. Но се тая. Аз и без това се абонирах за нея канал, защото снима много забавни клипчета, много ми хареса. Не, че ми е жал за нея, ама си я харесах и реших да се абонирам за нейния канал, ама този коментар малко не ми хареса. Съобразявай се с майка ти, ако няма пари. Тя си има пари, даже ми взе сладкиши тук. Сутринта ми взе лава без шоколад. И пак ми взе още нещо, вече да брех какво беше. И съм ми благодарна, защото тя ми помогне да заснема видео. Пишете каквото си искате. Хейтерите да пишат каквото си искат, мен не ме интересува. Важното ми е, че аз снимам вече от 1 година или от 2, вече не видях колко. И аз съм много горда със себе си. Мен не ме интересува какво ми пишат тези хейтери. Те си показват възпитанието, което го няма. И ако вас ви хейтят, не обръщайте внимание. Това е знак, че не са възпитани. Така че обожавам ви. Чао на всички. Обичам ви.